И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Нищо и днес ще направя реклама на SkyDown.bg, но преди това искам да ви благодаря за 23 абоната. What? И да, сега ще започна с рекламата. Това е един много як пич, който също качва клипове. Ние работим заедно, като спонсор ще ви кажа накрая кой ни е спонсор, поне на мен. Все още си нямам спонсор всъщност и ще се опитам да си намеря спонсор. И да, качвал малко клипове, от един месец не е качвал. Абонирайте се, той има доста повече показвания. Да, малко му лагят някои клипове, но човекът е свестен, ексайтва се лесно, не е някакъв наивен, добър е, даже им прави интрота, компилациики, хейтове прави и да. Това е много як пич. Има и друг канал, който е SkyDown.bg, също така се казва, но все още качва ли са клипове, но не знам защо ми изписва, че няма клипове. Да, с него той качва с още един Криси The Boss BG, който е голям тапанар, поне той каза в един клип, че е така. Да, това беше и аре бай.